организирам този работен семинар, в който има заглавието „Многоезични дигитални хранилища и услуги“. Теми, които вълнуват, които работят много екипи, а тези екипи всъщност са изброени и в обявата. Екип, който се формира от новосформираната катедра на ЮНЕСКО по информационни технологии в библиотечните науки, образованието и културно-историческото наследство, факултета по журналистика на Софийска университет, две живи лаборатории, които живо се развиват иновационни и иновативни продукти и услуги, свързани с тази тема. Тук е и ръководителя на една от тях, професор Стави Никол. Института по математика и информатика, с който ще стартираме нова магистърска програма на тази тема. Тук е и професор Людмила Димитрова, представител на института. Това са проектите Атлас и ShareTech, вероятно и други проекти, които ще бъдат представени по време на този семинар. Надявам се, след този семинар всеки да се върне, така да си тръгне обогатен и с нови идеи за съвместна работа. Бих искал да дам думата на ректора на Университета по библиотекознание и информационни технологии, професор Денчев, за кратко приветствие, преди да започнем. Уважаеми професор Румен Николов, драги колеги от Университета по библиотекознание и информационни технологии, от Софийския университет, всички останали, които имат интерес в бизнеса, в практиката, които имат интерес да участват в този семинар. Преди да поднеса своето приветствие, моля да приемете моята искрена благодарност като ректор на университета към колегите, които взеха пряко участие в организирането на този семинар. На първо място и равностойно колегите професор Николов и доцент Таня Тодорова, също така и колегата Евгения Ковача. За мен е изключително удоволствие, а и чест няма да скрия, да открия семинар на тема „Многоезични дигитални хранилища и услуги“. Това е първата проява, официална проява, организирана от ЮНЕСКО между факултетската катедра, информационни и комуникационни технологии, библиотечни науки, образованието и културното наследство при Университета по библиотекознание и информационни технологии. Между прочим, за сведение на всички присъстващи, тази катедра е одобрена от ЮНЕСКО, все още не сме поканени, но надяваме се до края на учебната година, за да бъдем поканени в централата на ЮНЕСКО в Париж, да подпишем официалния договор за откриването на катедрата. Като предварително държа да кажа, че нея ръководител е професор Николов, заместник ръководител на катедрата, доцент Таня Тодорова. Тази днешна проява се осъществява в партньорство, както вече казах, колегата Николов, Факултета по журналистика и масови комуникации към Софийския университет „Св. Климент Охридски“, Института по математика и информатика при Българската академия на науките и научно-изследователски екипи на проекти в областта като Multilingual и Contental и Library Living Club, проектът Atlas, проектът ShareTech и други. Проблематиката, свързана с усъвършенстването на многоезичната и семантична функционалност на дигиталните хранилища и услуги, е особено актуална както в контекста на представянето на българското културно наследство в Европеана, така и по отношение на увеличаването на качествените дигитални ресурси за нужда на образованието, изследванията и за развитието на личността. Програмата на днешното събитие, с която имам възможност да се запозная, ми дава увереността, че форумът ще срещне теоретици и практици, ще демонстрира работещи решения и ще доведе до устойчиви партньорства и нови проекти. Пожелавам успешна и ползотворна работа на всички вас в участието в днешния семинар. На добър час!